Здравейте! В момента приключваме нашата кампания Добра перука, на която помагахме на Олеся от Smart Oasis фундацията. Вече перуките изглеждат по този начин, в кутии, всяка си има собствена кутия. Перуката е с описание как се ползва, самата тя е почистена, постригана от професионален фризьор и приготвена да се ползва. Предаваме перуките на комплексният онкологичен център в Бургас. Всяка дама, която има нужда в трудния момент от безплатна перука, може да дойде в КОС Бургас и да вземе перука. Каталогът на всичките 150 перуки може да бъде намерен на сайта на Smart Oasis. Всеки от вас може да свърже с Олеся, дори да не е от град Бургас, може да се свърже с нея, да види каталога в сайта и да поиска перука. Перуките са напълно безплатни, те са дарени и подготвени за хора, които са в нужда. Искаме да отправим един много важен призив. Всеки от вас, който има близък, който е с дълга коса, има 30 см, които може да отреже, може да направи този жест и да подари своята коса, а Олеся ще се погрижи заедно с нейната фундация, така както тя направи с нейната коса. Може да видите, тя беше с изключително дълга коса до тук. Вече виждате къде е косата. Също като Олеся може да дари своята коса, а тя ще се погрижи косата да отиде при професионални перукари, които да изготвят перуки, които отново да може да дарим на хора, които имат нужда. Салоните, които предлагат безплатна пострижка, може да намерите на сайта на Smart Oasis, както и на нашия сайт Обществен съвет Несебър. Ще качим списък. Други салони, които искат да се включат, може да пишат на нас, на Олеся. Ако ви искате да ви е по-лесно свържете с нас, може да пишете на нас, ние ще ви свържем с Олеся. Така че хора, нека да правим добро. Нека да предаваме добро, защото само доброто ще спаси света. Благодарим ви. Спасибо за подкрепление, сердись.